Здравейте, бихте ли се представили, как се казвате, откъде сте, на каква възраст сте? Здравейте, казвам се Виктор Спасов Петков от София, на 44 години. Семейен с 2 деца. Казвам се Магдалена Петрова Ханади и съм на 34 години. Омъжена съм, имам 2 деца. От град София съм. Неделко Бялков съм, от Димитровград и съм на 30 години. Кога за първи път ви поставих диагнозата множествена склероза? 99-та година. Прибрах се от работа вечерта, легнах си и сутринта не можех да стана. Отказа ми дясната страна цялата. Последната година, вече към края студент, разбрах за диагнозата и оттам нататък образованието стана заден план. Бременна в 3-я месец, когато се разболях. И посредством това плановете ми бяха да рода, да си гледам детенцето и така да се каже да работя, общо взето. Преди да преминете на новото лечение при старото, колко често ви се случваха пристъпи? Имал съм 4 пристъпа. Откакто съм на новото, нямам. Близо година вече. Всъщност това беше лошото, защото в началото се бях нахъсала, че едва ли не с инжекциите ще стана по-добре, но това е, че продължи по-старому. Пак продължих да си ги получавам по същия начин кризите. Даже получих рецидив, което е нови плаки на мозъка. И това малко или много срина малко ентусиазма ми. И имайки в предвид, че през вечер там правиш един ритуал, инжектори, чудиш се къде да си биеш инжекцията за болката и всъщност това малко или много така потисна емоцията ми, това, че всичко ще се оправи. Кога се промени тази емоция? Кога отново почувствахте надежда? Сега, в интерес на истината, значи, когато почнах това новото лечение, което е с хапчетата, тогава, това, освен, че не се чувстваш толкова болен, ти е една надежда просто за бъдещето и плюс това са минали критичните 6 месеца, тъй като на 6 месеца получавам кризи. И сега вече съм в 7-ми месец, така да се каже, 8-мия, не съм получила кризи и така да се каже, съм нахъсана оптимистично. Страх ме така да го кажа, но нямах пристъп и определено лекарствата ми подействаха доста позитивно, така да кажа. Как се подобри живота ви с новото лечение? Как се отрази това на всекидневните задължения? Какво да ви кажа? Аз казвам, няма болни вкъщи. Просто всички сме здрави. Сутрин ставам, взимам си хапчето и просто няма болест. За какво мечтаете сега? За какво мечтая? Мечтая да видя 2 биторентки. И 2 сватби. И 2 внучета. Минимум. И това са ми мечтите. Мечтите са ми просто свързани с елементарните неща от живота. Да хода на работа, да си гледам децата. Това. Събирам кураж и най-сетне да завърша образованието си, а последствие и за нещо по-добро. МС Общество България е българската фондация за множествена склероза. Тя работи за промяна в политики и практики, които касаят грижата и лечението на хората с множествена склероза и миастения гравис на местно, национално и европейско ниво. МС Общество България подкрепя хората с множествена склероза, като дава гласност за заболяването и се застъпва за правото на пълноценен живот на българите с тази диагноза. Целта е да се промени разбирането относно множествената склероза и да се покаже на обществото, че тя може да засегне всеки един от нас, независимо от възраст, пол и социална категория. Да се покажат различните лица, които може да има това заболяване, симптоматиката, диагностицирането и лечението му, както и социалните аспекти, като намирането и запазването на работа, мотивацията за продължаване напред и да следват мечтите си.